на Голгота, за да можем заедно, чрез завета му, да бъдем събрани всички в едно в неговото тяло. И това е добра новина, това е добра вест, това е блага вест, че Бог може да изцелява счупеното вътре в нас. Следва историята. Като взе хляба и като благодари, разчупи и рече: това е моето тяло, което е разчупено за вас. Той правете за мое какво? Възпоменание. Какво означава думичката възпоменание? Спомниш това, което преживя човек. Възпоменание, виждаме по некролозите да се пише тая дума. Спомен, помен, виждаме по неприятни неща да се говори. Думичката възпоменание я намираме само 4 пъти в Новия Завет и пак не знам за вас, ви можете различните хора, когато една дума е използвана само 4 пъти, аз искам да знам какво означава. Трите пъти, от които е използвана в Евангелието, думите на Исус, като казва: